Здравейте, дами и господа, както виждате, това е моят нов микрофон, с който аз ще снимам клипове. Пристигнах току-що. Така, да го отворим. Малко ми е трудно да го отворя с една ръка. Един момент. И така, дами и господа, ето го и него. Го извадим. Да, един момент, когато го извадим. Ето го. Така. Ето го, дами и господа. Тук са кабелите. Това е... не знам какво е. И... нека видим кабелите. Един момент, само да махна това. И да, както виждате, дами и господа, това е кабела. Това е микрофона. И да, очаквайте нов клип скоро. И до виждане.